с радост ще ви запознаем с резултатите от Fable проекта. Това е проект финансиран по програма Erasmus+, по който работихме 2 години. По темата за устойчивата мода и какво можем да направим ние в ежедневието си, за да допринесем за един по-устойчив свят. А, Днес с нас е и доцент Яна Дворецка. Яна, тя ще остави сама да се представи. Тя преподава мода в Нов Български университет, за да не пропусна и да не сбъркам нещо. Но сме благодарни много на Яна, която се присъедини към нас в този проект. Един изключително гъвкав, открит човек с много познания и много ни помогна, за да развием тази тема в България. Връщаме една стъпка назад и ще започна с това какво всъщност е устойчива мода и защо напоследък си говорим толкова много за устойчива мода, за устойчивост и добро управление. През 2015 година ООН изважда и държавите, които членуват, се разбират да работят всички в 17 основни глобални цели, които да помогнат на всички хора, които живеем на планетата, да постигнем един по-устойчив свят. Какво значи по-устойчив свят? Това означава всички ние да живеем достатъчно добре сега, но и по начин, по който позволяваме на поколенията след нас да живеят поне толкова добре, ако не и по-добре от нас. Затова се оформят ето тези 17 цели. Както виждате, първите от тях естествено са за изкореняване на бедността и край на глада. И оттам всъщност вече много индустрии започват да говорят за устойчивост. Една от тях е и модната индустрия. Чували сме всички за устойчивост в енергетиката, устойчивост в водите и чистотата на водите. Много индустрии вече се стремят към устойчивост, но най-известните са, нека кажем, енергетиката, модата и може би още 2-3, ако някой се сеща, може да допълни. Защо е това? И защо всъщност в модата толкова голяма тема е устойчивостта? Просто защото модната индустрия има много, много голям отпечатък върху нашата планета и върху начина, по който живеем и това, което се случва и това, което ще оставим на бъдещите поколения. Сега аз спирам тези глобални устойчиви цели и ще помоля, за да разчупим леда в началото. С Валя подготвихме едни 10 въпроса под формата на куиз. Сега всеки един от вас ще ги види на екраните си, ще ви даде малко време да отговорите. И след което ще обсъдим всички заедно верните отговори и ще се опитаме да ви дадем малко повече информация, защо наистина устойчивата мода е толкова голяма тема през последните 1-2 години, която навлезе също така с пълна сила и в България. Подозирам, че много от вас и са чували и знаят за устойчивата мода, но сме се постарали в тези въпроси да вплетем и малко интересна и забавна информация, с която да започнем днешния вебинар по един мотивиращ начин. Виждат всички въпросите на екрана, нали така? Десет въпроса и трябва да кликнете на верния отговор според вас на въпроса. Тук не се изпитваме, тук се опитваме просто малко да си сверим часовника и да стартираме тази тема за устойчива мода, за да намери всеки от нас нещо важно, интересно и ново за себе си.
Ако сте готови, ми дайте знак. Моля? Аз не ви разбрах, госпожо Василева, извинявайте. Искате ли да изчакаме още малко или да затворим, да видим резултатите и да обсъдим? Има ли някой нужда от още малко време? Аз така или иначе ще мина сега през всичките въпроси. Вал, ако искаш да отваряй, да видим резултатите и да минем през въпросите. Виждате ли на екрана си сега резултатите? Това обаче са как сте отговорили. Да, това са отговорите. Неверните отговори, а това са общите отговори на Да, групата. това са отговорите на групата. Участвали са в нашия квиз 8 човека. И вижте как са разпределени отговорите. Вие може да си го скролнете надолу, за да си разгледате. Има един въпрос кръгова мода, който си има 100% единомислие. Рециклиране на дрехи. А екологичният материал е доста разделение имаме. Както и при актьорите. Чудесно! Спираме сега споделянето на резултатите и аз поделям моя екран и ето това е логото на проекта. В него участваха партньори от различни държави, за които Валя ще ви разкаже малко по-късно. Значи на първия въпрос, каква е основната цел на устойчивата мода? Верният отговор е минимизиране на въздействието върху околната среда. Защо говорим за устойчива мода? Защото именно модата и модната индустрия има огромен отпечатък върху природата към настоящия момент. Учените са пресметнали, че 10% от вредните парникови емисии в атмосферата са в резултат на човешката дейност в модната индустрия. Огромен дял има и модната индустрия в замърсяването на водите и в отпадъчните води 20%. Също така интересен факт е, че в модната индустрия се използва повече енергия от секторите на авиация и корабоплаване взети заедно. Много вода консумира модната индустрия и много замърсява боядисването на тъкани, защото много често това се случва с токсични химикали, които допринасят, сметнали са учените, от 17 до 20% от глобалното промишлено замърсяване на водата в световен мащаб. Втория въпрос за устойчивата тъкан, отговор е Tencel. Tencel или търговското му име е Lyocell. Това е една нова тъкан изобретена. Това е единствената тъкан изобретявана в последните 30 години. Какво е ценното? Ценното е, че се произвежда от чиста дървесна целулоза, добива се от дървесина. Сега тук естествено всеки може да си зададе въпроса какво е толкова ценното, като се добива от дървесина, т.е. унищожаваме дървета. Да, но от контролирани региони, там където сечта е позволена и възможна. И въпреки, че тъканта е изкуствена, създадена по изкуствен начин, тя се счита за естествена, защото е от естествен материал и е биоразградима, т.е. тя не замърсява природата. На трети отговор, емблематичният моден дизайнер, това е дъщерята на Пол Маккартни, известният певец от Битълс, Стела Маккартни. Тя е известна отдолу в зелено виждате нейната мисия, която съм взела от уебсайта, която казва,
че нейната марка е една прогресивна луксозна марка и която винаги се грижи за бъдещето и целта им е да създадат най-хубавите, красиви и желани продукти с най-малкия негативен отпечатък върху природата. Стела Маккартни е известна с това, че както в офисите и в производствените си места в Англия, така и по цял свят, те използват алтернативни енергийни източници. В Англия използват ток от вятърни централи, а по другите места в света от панели. Във всяко едно място, където тя произвежда дрехите си, има машини и методи за рециклиране, т.е. тя е завъртяла и затворила кръговата икономика и наистина е изключително отговорна спрямо природата. Да, използва органичен памук, но произведен с технологии първо по отговорен начин и с минимално количество вода. С това е известна Стела Маккартни. Ето на темата за водата, коя дейност използва най-много вода, конвенционалното отглеждане на памук. Но от тази графика, която намерих в интернет, се вижда, че през последните години всъщност, да, производството на памук расте, но пък ето тук отдолу, това сиво-синьо под жълтите стрелки с памука, показва как спада нивото на използваната вода. За съжаление, все пак, за производството на 1 кг памук са необходими 10 000 литра вода, а световното производство на памук употребява над 250 милиарда тона вода годишно, а водата е един от най-ограничените ресурси на тази планета. Относно кръговата мода, тук всички бяха отговорили правилно. Тенденцията е всъщност на английски звучи reduce, reuse, recycle. Първо намали потреблението е общия постулат. След това преизползвай всичко, което можеш, а това, което не можеш, на финала рециклирай. Просто заради огромния отпечатък, който вече ви споменах, има модата. Относно екологичния материал, Сизал е верния отговор. Това е ново влакно, което се произвежда от естествени влакна и има много, много голяма плътност и лесно се багри и лесно може да се използва както самостоятелно, така и най-често го примесват с вълна и с акрил. Но е известно, че е най-широко използваното естествено влакно в модата. На седмия въпрос, използването на микрофибърни материи има много вредно влияние върху морския живот. Как така? Ето малко повече информация. Всеки път, когато перем дрехите си, 700 000 микрофибърни частици попадат в изхвърлената вода. Оттам тя намира своя път и стига до океаните. И за съжаление, тъй като това не са биоразградими частици, те биват поглъщани и от най-малкия планктон в океана и също така от китовете. И за съжаление причиняват много големи проблеми с биоразнообразието в океаните. На 8-я въпрос, коя инициатива за устойчива мода насърчава потребителите да купуват дрехи втора ръка? Това е движението за бавна мода. Какво значи бавна и бърза мода? Бърза е модата, която налагат Zara, H&M, макар че те започват да стават все по-отговорни брандове, да използват рециклирани материи, но въпреки всички огромните тонове дрехи, които се произвеждат и се изхвърнат, вече видяхте до какво огромно замърсяване на планетата ни води. Ето защо движението за бавна мода, т.е. което включва да купуваме много по-малко и по-качествени дрехи, които да носим, след това да преизползваме и на финала да рециклираме, е част от устойчивата мода и една от най-големите тенденции. От изброените актьори, Ема Уотсън е верният отговор. През 2016 година още
Тя отива на една вечеря на червения килим в Мет Гала в Ню Йорк с рокля, създадена от дизайнера Келвин Клайн и произведена от компанията EcoEdge. Тук виждате нейния пост в Инстаграм. Тя е изключително активна в Инстаграм. И вече всъщност тя казва, че се облича 100% с екологични дрехи и е много отговорна в модата, която налага сред нейните фенове. Тя отива с тази рокля още през 2016 година и роклята е произведена от различни нишки, които са създадени благодарение на рециклирани пластмасови бутилки. Тя и до ден днешен има много постове в Инстаграм и е една от наистина иконите, които е и не дипломат, ами амбасадър на устойчивата мода. И сега последния въпрос, той беше малко, може би, подвеждащ, но тук верният отговор е, че устойчивата мода включва насърчаване на справедливо заплащане и етични условия на труд. В устойчивостта се включват всъщност три основни направления. Едното е опазване на околната среда, другото е социалното въздействие, което оказваме, и третото е, то се отнася за бизнеса, доброто управление, което налагаме. Какво точно има отношение и към трите неща за замърсяването и първото относно околната среда, вече споделих с вас достатъчно факти, но тук искам да споделя един инцидент, който се е случил преди вече 11 години почти, през 2013 година, който всъщност поставя на масата за обсъждане не просто как индустрията замърсява, модната индустрия, а какъв отпечатък модната индустрия има върху социалния ни живот. Историята е следната. 8-етажна сграда в Дака, в столицата на Бангладеш, се срива. В тази сграда първите 2 етажа има мол и банка. И в деня, в който се появяват първите пукнатини на сградата, те спират да работят, но на горните етажи работят, мисля, че 5 компании бяха шивашки и работят шивачки и момичета. Именно тези бедни хора, които всъщност бори първата цел за устойчивото развитие на ООН е без бедност. Тези имат по принцип между 2 и 5 долара на ден, но това не е само техния доход, това е дохода за цялото им семейство в повечето случаи. В Бангладеш няма социални осигуровки, няма пенсионно осигуряване, няма здравно осигуряване. И когато тази сграда, в която те работят и започва да се напуква, те искат и те, както в банката, им могат да спрат работа, но шефовете им не им позволяват. Вследствие на което залата се срива за един ден и има над 1134 убити и 2500 са ранените. И наистина социалният ефект е огромен, защото първо, това е най-големия към момента трудов инцидент в модната индустрия. И той се дължи на неправилното управление на веригата на доставки на големите модни марки, защото в тези шивашки фабрики по тези горни етажи са шиели за Бенетон, Зара, Примарк, Манго и няколко други. Интересно е това, което се случва след това. В Бангладеш се създава специална комисия, която трябва да следи за сигурността на труда, защото това е ключово и е огромен проблем в третия свят. Но, за съжаление, когато самия инцидент се случва, хората не получават адекватна помощ, нито от големите брандове. Даже те се събират, за да преценят, за да решат помежду си дали да подкрепят финансово и как пострадалите хора. И 3 от общо, там, те са 7-8, другите просто не съм ги посочила тук, категорично отказват да предоставят финансова и здравна помощ както на загиналите и техните семейства, така и на пострадалите. 10 години по-късно светът е много по-различен.
Все още има своите проблеми, но може да кажем, че вървим в посока на много по-отговорно и устойчиво отношение не само към природата, а и към това как управляваме ресурсите си и как управляваме веригите на доставките. За съжаление, трябва да кажа, че относно природата правим много, но тъй като започнахме да го правим много късно, може би някои от вас са видяли преди 2-3 дена, излезе в медиите резултата от а, доклада на Коперник, на Института Коперник, който всъщност следи промените в климата. Устойчивите цели включваха и, както и Европейската зелена сделка, включваха желанието и намерението да ограничим световното затопляне до градус и половина през 2030 година. А се оказа, че ние сме минали тези градуси и половина през изминалата 2023 година, което е своеобразен рекорд. Учените казват, че ако продължи да се затопля, естествено ще продължат природните катаклизми. Някак си можем да се справяме, да живеем трудно и при засилени катаклизми, ако температурната разлика е до 2 градуса в сравнение с прединдустриалната епоха в началото на 20 век. Но ако минем тези 2 градуса и вървим към 3 градуса, тогава ще трябва да говорим не за превенция, а за адаптиране към един изцяло нов начин на живот на нашата планета, който наистина ще е много труден за самите нас. Сега с малко черната хроника ще престана и ще спра моя екран и ще дам думата на Яна, която ще ви сподели всъщност нейната история и нейното предложение за едни начини, по които всеки един от нас може да помогне и да промени поне малко отношението в ежедневието към модата и потреблението си. Яна? Здравейте! Аз се казвам Яна Дворецка и съм моден дизайнер. Освен това преподавам в Нов български университет мода. От 2009 година се занимавам с тази сфера на модата, която се нарича бавна или устойчива, и тъй като Любов пое тежката задача да ви разкаже за черната страна на модата, аз реших да се фокусирам върху нещо, което е не толкова депресиращо, и днес ще се опитам да ви покажа как можете да използвате природата, за да направите за себе си нещо красиво. Искам само да предупредя, че това нещо е много трудно да се случи онлайн и подготвила съм тук някаква постановка, но всъщност малко сме далеч от реалните условия, в които това може да се случи. Затова аз първо ще ви покажа някакви неща, след това ще ви разкажа защо и как аз започнах да се занимавам с такава мода, и след това ще се върнем обратно, тъй като естественото багрене, пък и всяко друго багрене, изисква определени условия. При естественото се изисква висока температура на багрилата, но не мога да застана на печката и да едновременно да се снимам и да ви показвам. И за това съм приготвила тук едни... Виждате ли бурканчетата? Сега няма да виждате мен, но няма как да стане ситко. И даже всъщност докато слушахме, аз оставих някакви пробни мостри, за да си проверя възможностите за цветове. Сега ще ги извадя. Искам да кажа, че сред присъстващите на семинара, аз не знам какви са били вашите мотиви да се включите, може би най-разнообразни, но тук виждам моята колежка Незабравка Недялкова. Днес може да помахаш. Привет на всички! Днес е колежка от университета, ние преподаваме заедно, но също така, също като мен, е страшно запалена по темата с естественото багрене, и всъщност последните няколко години споделяме опит, правим заедно разни семинари и workshopи, така че може да ме подкрепя морално и да ми помага с
с допълнителните знания, които тя има. Подкрепям те със сигурност, 100%. Така, това, което виждате тук избрах 5 багрила, които е лесно да се... Това са неща, с които е много лесно да се здобиете в момента. Истината е, че е зима и няма как да отидем в гората и да си набавим някакви неща, но в първия буркан има черен чай, във втория има куркума, в третия има корени от брош, които аз си купувам от билковата аптека. В четвъртия има кана, такава кана за поедитване на коса. Много не се вижда, но всъщност е зелено в буркана. И в последния има една подправка, която се казва сумак. Сега, понеже за да си направите нещо в къщи, се изисква големи съдове, освен... Извинете, че ви прекъсвам. Може ли пак да повторите съставките в бурканите? Да, ще повторя и аз след това, докато оставя нещата да се багрят, защото те изискват и доста време, ще ви покажа в презентацията с какви неща може да получавате различни цветове. Но в първия буркан има черен чай, във втория има куркума, в третия има корени от брош, в четвъртия има кана и в петия сумак. Благодаря. Да, сега ще опитам да ви покажа какво се е получило от тези неща. Въпреки че, мисля, че през екран е много трудно, но това е едно така доста приятно активно кафяво, което извадих от чая. Зеленото и розовото са каната и сумака. Сумака е много активно и красиво багрило. И също така тези двете са жълтото, разбира се, куркума и другото е корените от брош. Понеже предполагам, че не разполагате с големи съдове в къщи, в които да натопите цяла дреха и тя да излезе без петна. Ако дрехата ви излезе на петна, сигурно няма да ви е много... няма да я харесате достатъчно, за да я носите. Затова ще ви покажа няколко метода, в които може да си направите десен и всъщност да получите нещо още по-интересно. Най-елементарното, което може да направим, само че сега ще се преместя малко в компютъра. Ето тук имаме едно парче коприна. При естественото багрене багрим само естествени материали. Има багрила, които са толкова активни, че бихте могли да обагрите и нещо изкуствено, обаче аз работя както после ще ви разкажа, с вълна и коприна. Сега това, което ще направя тук на това парченце коприна е да го вържа на възли. И там, където плътът е притиснат от възела, реално няма да се боядиса. Ще се боядисат само участъците, с които багрилото ще има контакт. Така, ето го. И ще го сложа в първия буркан. Малко прилича на боядисване на яйца и между другото аз от доста години вече си боядисвам яйцата със същите тези багрила. Може да опитате. Стават бледи, но много естетични цветове. Ето веднага получихме някакъв ефект. После ще ви разкажа повече и за тези техники. Какво друго имам тук? Ето тук съм приготвила нещо и това е една японска техника, която се казва шибори и всъщност съм завързала с конец възелчета. Аз това сега ще го натопя и ще ви покажа на един друг плат. Ще го сложа в зеленото. Като правя оговорката отново, че понеже са буркани с топла вода, която поистина, откакто почнахме да си говорим, всъщност няма да са толкова активни цветовете, колкото биха били, ако сте на котлона и ги варите. Само да намеря нещо подходящо, за да ви покажа. Да го вържем. Така, ето едно парченце. Взимам си конец.
Тук целта е да получим десен във формата на кръг. Да, видяхте ли какво направих? Аз не гледам на екрана какво се получава. Ето така го хващам. Сега ще го завържа. Колкото по-стегнато го завържете, толкова по-малък ще бъде контакта с багрилото. Ще правя възел. И тук ще направя още веднъж. Другото, което ще направя също това парченце, е да използвам един много любим ресурс. Това е черен боб. Продава се в биомагазините и, честно казано, не е особено хубав за ядене. Питвала съм. Сега, виждате ли така масата? Да. Ще сложа няколко зрънца черен боб, защото черният боб е източник на синьо багрило, но изисква по-специфична подготовка. Синьото багрило от черния боб се какво се разгражда се от горещата вода и затова всъщност, ако искате да обагрите синьо, трябва да оставите боба цяла нощ в студена вода и след това да продължите с багрането. Сега пак тези бобчета ще ги затворя тук. С идеята, че като ги сложа в багрилото, те ще пуснат някакъв син или зелен нюанс. И всъщност се надявам, че това ще се случи без да имаме достатъчно температура. Ще го направя още веднъж. Сигурно е много досадно да ме гледат как вързвам възли, обаче багрането изисква изключително търпение. Следно. Го слагам в... Вече всичко е много студено. В жълтото. Може би ще трябва после да почакате да загрея отново някой от багрилата. Така, следващото, което искам да ви покажа като възможност е да си направим някакъв кариран десен. Ето си имам едно друго парче. Така, сгъвам го на две. И още на две. Така че да получа квадрат. Тук съм си приготвила, изрязала съм от една стара пачка две квадратчета, пластмасови.
и ги слагам от двете страни. Ще ги натисна след тези щитки. Се надявам, че така ще получа квадратни участъци, до които боята няма да стига. За съжаление, не мога да ги защипя от всички страни и да получа съвсем хубаво притискане, заради факта, че работим в буркани и няма как да пъхна нищо по-голямо. Слагам го в чая. Ето тук. И освен това съм си приготвила и две триъгълничета и с тях ще направим същото. Ето тук едно парче копринена органза, един много красив материал. Сгъвам го на много малки парченца. И слагам двата триъгълника, един върху друг от двете страни. Трябва да го защипя така, че да не смачкам плътта отстрани, колкото е възможно. Слагам го в червеното, че там нямаме никакъв брош. Връщам обратно. Сега ще проверя. Тук имаме доста добър резултат, вече видим. И въпреки това ще го оставя повече. Тук. Да, имаме зелено. Това го сложих току-що. Куркумата от тези супер активни багрила, с които може да боядисвате и изкуствено. Но предполагам, че за да имаме някакъв ефект от синия боб, ще трябва да го сложа на котлона. После ще опитаме. И тук от черния чай. Докато изчакваме да се работят багрилата по-добре, аз ще ви разкажа повече за процеса и ще ви показвам много картинки. Може да ме прекъсвате, ако имате въпроси, или пък след това преценете вие. Само секунда, докато се справя с... Така виждате моя екран, нали? Да, вижда се. Добре, благодаря, Неси, че ми асистираш. Започвам с моята история и това как изобщо реших да съм тук днес. Моята история с модата започва от тинейджърските ми години. Аз съм тинейджър от 90-те, когато нямаше голямо предлагане по магазините и така естествената суета на тинейджерите и вероятно и някакви други фактори. Вътрешната ми потребност да произвеждам нещо, свързано с изкуството, ме насочиха към модата, така че съвсем естествено, след като завърших гимназия, реших да кандидатствам мода. Тогава единственото място, което се предлагаше тази специалност, беше Нов български университет. И започнах обучението си там с идеята, че ще стана поне дизайнер на Кристиан Диор. Минимум. С напредване на обучението ми започнах да осъзнавам, че модата е една доста добре смазана машина, една индустрия, която
е гигантска, една от най-гигантските на света и полека започна да се изпарява идеята, че ще стана дизайнер на Кристиан Диор и започнаха така едни по-реалистични мисли, мечти. И веднага след като завърших, започнах работа в фирма за бельо, където опознах процесите и тази идея, че всъщност основното гориво на модата е непрекъснатата промяна. И колкото по-бързо се променят нещата, колкото по-бързо се променят стиловете или ситуациите, толкова по-бързо се движи модата и съответно това подхранва индустрията с повече печалба. Това доведе до много конфликтни мисли в главата ми. Това е скулптура на италианския дизайнер Микеланджело Пистолето. Тя е правена по-скоро с идеята да засегне темата за консумацията по-глобално, отколкото за модата, но от момента, в който съм я видяла, съм осъзнала, че за мен имаше този преломен момент, в който започнах да осъзнавам, че това, което правя, е в много сериозен конфликт с това, което мисля. Конфликт на стойности, така да се каже. Напуснах фирмата и след известно време все пак желанието ми да продължа да работя като дизайнер надделя и реших, че трябва да създам нещо свое. Вече бях започнала работа в университета и следях много тенденциите в модата. По някое време, 2006 и 2007 година, се появи една такава нова тенденция, която се казваше бавна мода. Това звучеше изключително абсурдно, защото как би могло да е бавно нещо, което изисква бързина, изисква промяна постоянно, звучеше като бавна мода, звучеше като антимода, нещо, което не е модно, защото модно е това, което непрекъснато се променя. На практика термина бавна мода се появява за първи път в есето на една американска писателка Шарън Астик, която няма общо с модата. Тя е домакиня, живее в една ферма в щата Ню Йорк, но в есето си тя говори за това, че светът трябва да се откъсне от зависимостта си от мултимилиардната модна индустрия, която, както Любов каза, причинява грандиозни щети на природата и на обществото. И Шарън Астик призовава всяко американско семейство, вместо да изхвърля дрехи и да купува нови, да поправя и да потребява по-малко. Тази тема ми се стори доста интересна и започнах да мисля, да разсъждавам върху това какво всъщност означава бавна мода и как бих могла аз да я приложа в живота си и в работата си. Любов каза няколко неща, но аз ще говоря от гледна точка на дизайнера, какви са посоките, защото всъщност бавната мода предлага доста възможности да има много опции като дизайнер, един дизайнер да бъде устойчив. Първата посока е екологични материали и практики. Тук говорим за разработването на нови текстилни влакна. Тя спомена Лиосела. Искам да направя тук едно уточнение за тези от вас, които не са специалисти. Текстилните влакна делим на 3 основни групи. Първата са естествените влакна, това с което аз тук днес работя. Те са животински и растителни. Животинските са коприна и вълна. Растителните са памук, лен. Това са влакната коноп, влакната, които извличаме директно от растения в природата. Втората голяма група е изкуствените влакна. Това са влакна, за които ползваме естествена суровина. В най-общия случай това е целулоза, различен вид целулоза, но по химичен път получаваме крайния продукт. Такова влакно е вискозата, такова влакно е лиосела. Третата група са синтетичните влакна. Те вземат най-голям дял в модната индустрия в момента, като така страховитото от тях е полиестера. Полиестера в момента съставлява 45% от производството на облекла в света. То е тази гадна материя, дето като я перете и постоянно пуска частици, които отиват в световния океан. Други възможности в тази посока са нов вид производствени методи, като например боядисване без азот, системи, които филтрират водата, рециклират водата, багрене с традиционни багрила, което днес с вас правим тук. И нещо, което ще ви покажа накрая, само така за да имате представа. Това е техника, която се нарича екопринт.
При нея се използва багрилния потенциал на растението без никаква допълнителна химия. Тоест има растения, които, да, разбира се, има растения, които имат такъв багрилен потенциал и други, които нямат. В случая това са евкалиптови листа, които при определени условия изпускат багрило и всъщност получаваме този десен, този отпечатък без по начин, който е доста различен от стандартния начин за правене на десени. Втората посока в устойчивата мода е рециклирането. Това е процес, при който старо облекло или непотребни вече текстилни изделия се обработват и оползотворяват за повторна употреба. Рециклирането има, извинявайте, огромни екологични ползи, сред които са намаляване на количествата синтетични продукти, които имат изключително дълъг срок на декомпостиране в сметищата. Мисля, че полиестър се разграждаше за 350 години. Намаляване на разхода на енергия, на вода, на химични багрила и други. За съжаление, процесът все още е изключително скъп и недостатъчно устойчив. На практика в момента в света се рециклират между 1 и 2% от произведените текстилни продукти. Въпреки това има надежда, защото все повече компании се вглеждат в тази посока и инвестират в разработването на производствени практики, които включват рециклиране. Примерно Levi's е една такава компания и те работят специално в посока на намаляне всъщност на филтриране на водата, която се употребява при производство на деним. Тук съм сложила пример с един мой много любим американски бранд, Alabama Shanin. Тя изкупува от магазините за втора употреба стари фанелки, след това изрязва части от фанелките, слага ги върху друг такъв също памучен материал и всъщност създава този нов десен, който прилича много на дантела. Всичко е ръчно ушито, дрехите са изключително скъпи, но много интересни и красиви. Любов спомена темата справедлива търговия. Тя някак си е чужда на българския потребител, но всъщност след инцидента с Рана Плаза през 2014 година света наистина се обърна в тази посока и започна да говори за това. Fair Trade е етикет, който човек може да сложи на дрехата си и ако изпълнява определени условия, всъщност все повече фирми имат потребността да заявят, че работят в тази посока. Всъщност Fairtrade е система за сертифициране, която има за цел да се спазят набор от стандарти при производството и доставката на продукт или някакъв ресурс. За работниците това означава един по-етичен модел на работа, справедливо заплащане и добри и безопасни условия на труд. За потребителите това са етично произведени продукти, чието създаване не унижава работниците и не нарушава човешките им права. Дизайн, който подкрепя местните материали, технологии, индустрии и занаяти. Предполагам, че всички вие сте чували за темата Cultural Appropriation. Не съм много сигурна как трябва да го преведа на български. Това е темата за директно използване в така наречената неетническа мода, тенденциите за... Всяка година в тенденциите има тази тема за етническата мода. И напоследък се говори много за това, че много от брандовете или дизайнерите директно крадат десени, силуети или цели изделия. Така че това е посока, в която модните брандове се обръщат към богатото разнообразие от занаятчийски техники в културите на различни общности, но не просто изземват тяхното културно наследство, а си партнират с тях и ги подкрепят. Така че тук говорим за фирми, които не апроприират, експлоатират, а всъщност почитат традициите и занаятчийските умения, като ги надграждат със собствените си глобални знания за мода, за маркетинг и за процесите, без които съвременната мода не би могла да съществува. Пример за такъв бранд е една английска марка Майя Мико. Те работят в Малави. Всъщност брандът е създаден там. Поддържат работници изцяло от местното население и
продуктите им са вдъхновени от местните практики за декорация на текстил, за принтове всъщност. Така ще използват и десените, и техниките за принтиране, и труда на местните хора с изключително много уважение към знанията и уменията им и с добро заплащане на труда им. Следващата посока на устойчивост е повторната употреба на дрехи, която има за цел да удължи жизнения цикъл на вече съществуващи продукти. Така че това е доста подкрепяно от устойчивата мода. Споделянето на дрехи за повторна употреба или с другите носи значителни икономии на околната среда, тъй като се запазват при това повторно носене, се запазват ресурси, които иначе са необходими за ново производство. Това е друг много любим мой бранд, Паулина Русо, един много млад английски бранд, и тук виждате нейната дипломна работа, която всъщност беше направила едни доста интересни курсети от стари маратонки. Цялата колекция беше създадена на този принцип. И последната посока, която според мен е най-важната и мисля, че реално към момента това е едва ли не единственото ни решение или единственият начин да направим някаква по-сериозна крачка е промяна в потребителското мислене, да не кажа, че е необходима революция. Минимализъм на потреблението е начин на живот, който включва намаляване до минимум на броя на притежаваните продукти с фокус върху такива, които имат висока утилитарна и емоционална стойност. В модата това се нарича капсулен гардероб. Предполагам, че може да сте чували този термин. Това е гардероб, който съдържа малко, но класически артикули с високо качество на материалите и високо качество на изработката. Които много успешно се комбинират помежду си. И благодарение на тези комбинации може да изглеждате по различен начин в много от дните си, но фокусът действително е върху идеята имаме ли нужда от всичко, което се държа гардероба ми в момента. Така, след всичките тези неща, които ви разказах, които бяха плод на едно така доста дълго проучване, аз реших, че ще напусна стандартната конфекционна индустрия и ще се занимавам с нещо, което отново ще бъде мода, но ще ми позволява да спя спокойно, с нещо, което няма да е в разрез с моята ценностна система, с моята идея за това какъв е пътя на човечеството, на какво трябва да прави един човек на тази земя. Така че създадох бранда си Йод. Като дизайнер аз съм изключително безцветен човек. Моето изразно средство не е цвета. По-скоро се страхувам от цветовете и всъщност началото на моя собствен бранд беше в една доста обрана гама. Моето изразно средство е материала. Най-обичаните от мен материали са коприната и вълната, освен че са страхотни материали за работа и за носене също. Имат невероятно хубав опит. Има и една такава вълнуваща история покрай тяхното възникване или създаване. Единият от любимите ми материали расте на гърба на агнето, а другия се произвежда от една малка, но много лакома боболечка. Така, в началото на бранда Йод аз започнах експерименти с тези два материала, като може би най-успешният беше комбинацията им на неизпредена вълна с изтъкан копринен материал. Тази техника се нарича Nuno Fields, японска е и тук ще ви покажа няколко от тези неща. Изисква много часове усилен ръчен труд, гореща вода и сапун. Като резултата е една доста приятна и вълнуваща текстура, която има така много интригуващ вид и аз много често в този период получавах въпроса как е направено това и най-често моят отговор беше бавно. Аз съм дизайнер от бавната мода, затова произвеждам бавно. В един момент обаче някакси започна да ми липсва цвета, защото бях изключително ограничена първо от собствените си предразсъдъци и второ от това, което производителите ми предлагат. Така че реших да се обърна към българската национална носия. Това, което виждате, са
3 носи от Плевенско, Странджа и последната е от Западна България. Беше изключително вълнуващо да разбера, че всичките тези невероятно красиви цветове са постигнати единствено и само от природни багрила. И това, което още повече ме впечатли, че това са носии, които в момента ги има в Етнографския музей в София, може да ги видите. Цветовете са все така ярки и изкрящи, каквито са били преди 100 или повече години, когато са създадени тези облекла. Почнах да търся литература по темата. Намерих една страхотна книга на Мария Велева, която е събирала през живота си рецепти по селата от разни баби, като разбира се, както ще видите, после има страшно много фактори. Т.е. тези рецепти не са закони. Наложи се да правя много експерименти, за да достигна до някакви конкретни неща. Но така или иначе, отвори се един нов свят пред мен, свят на плодове, листа, корени, кори и така нататък, с който започнах да се занимавам много усилено. Първите ми мисли по темата бяха през зимата, така че, както казах в началото, първите източници на багрилни материали си купувах или от Билковата аптека, или от сергиите на женския пазар. Но бях абсолютно убедена, че като се запролети, ще хукна в гората и ще започна сама да си набавям растителните материали. И когато това се случи, установих, че са толкова оскъдни познанията ми по ботаника, че направо е невъзможно в гората да се ориентирам и да разбера кое е всъщност растение, което ще ми е полезно и кое не. Затова се върнах обратно в библиотеката и започнах да разглеждам ботанически справочници. Тези стари гравюри в ботаническите справочници бяха изключително вдъхновения за мен, не само заради невероятните илюстрации, но и заради тези дълги, мистериозни, засукани латински имена на растенията. Но в крайна сметка наистина изключително вдъхновяващи. Това беше резултата от първото ми лято, посветено на естественото багрене. Тогава бях в Балчик това лято, където имах достъп до много ресурси. И тук виждате плодове, всички са купринени, които са бладисани с черница, бъз, зърника, дриан и махония. Много скоро установих, че е изключително трудно да постигна един и същи резултат два пъти. Даже всъщност неща, които съм бладисвала в Балчик с черница или бъз, когато ги бладисвам в София, се получава не просто не са в тази синьо-зелена гама, ами направо са розови. И всъщност причината за това е киселеността, твърдостта на водата. Така че това е един от най-важните фактори. Започнах да си записвам рецептите в тази лабораторна тетрадка, за да установя, че действително това е най-големия проблем с багрането и трябва да подчиня дизайн процеси на този елемент на изненада, който винаги има. Защото не само водата е важна, но и така много други фактори. Като шегата тук е, че важно е растението дали е расло на южен или на северен склон, но това всъщност не е чак толкова далече от истината. И така, моя дизайнерски процес започва в гората или на женския пазар, или в Билковата аптека. И след това прекарвам едно доста дълго време в кухнята, защото, както казах, процесът не е никак бърз. Това са моите запаси. Аз имам и тук, след малко ще ви ги покажа. И преди да продължа с практически съвети по процеса, искам отново да кажа, че естественото багрене е работа за търпеливи хора. Наистина се изисква много време и така идеята, че провалите са част от процеса. Започвам с една особено важна част, която се нарича фиксиране на материала, за да постигнем устойчив цвят, който не избелява с прането или с времето. Е необходимо да помогнем на цвета с различни вещества. Ето тук са основните, които аз ползвам, но има и доста други. Най-популярният материал за
фиксиране се нарича калиево алуминиев сулфат. Бялото горе в дясно, това всъщност е стипца. И трите материала имат химическа формула, имат дълго и изтряскащо химическо име, но реално са неща, които се добиват от природата и са били използвани в същите тия носии, които ви показах преди малко. Т.е. от много години. Това са вещества, фиксатори, така наречени, които се ползват в процеса. Синия материал е меден сулфат или по-известен като син камък, а пък долу, дъното, най-отдолу виждате зелен камък или железен сулфат. Тук може би е момента да кажа, че тъй като това все пак използваме тези материали и една немалка част от растенията, с които багрим, са отровни, задължително използвайте съдове за багрене различни от тези, в които готвите. Тук може да видите с един и същи багрилен материал какво се случва с употребата на различни фиксатори, като даже няма, горе е нетретирано. Само да погледна от какво беше говорено. Това е златна пръчица. Но тези по-тъмни нюанси, които виждате, са обработени с сини и съответно с зелен камък, като общия ефект е, че от синия камък нюанси, така, получаваме по-зелени нюанси, а пък с зеления камък получаваме по-тъмно, понякога дори черно. И сега вече съм в частта как може да добиете различни цветове. Корените от брош са най-популярното багрило в Европа за червен цвят, преди да бъдат измислени химическите багрила. Можете да си ги намерите във всяка билкова аптека. Броша е полезна билка и затова го има по аптеките. Аз никога не... Освен, че никога не съм срещала брош в природата, растенията, от които ползваме частта корен, предпочитам да ги купя, тъй като не мисля, че съм достатъчно компетентна да взема корена на растението без да го унищожа. Тоест, оставила съм това на хора, които действително разбират от това. Ако става дума за цветове, листа или плодове, си ги бера сама, но когато става дума за корени, предпочитам да го купя, за да не нарушаваме екосистемата. Друг източник на червено е корена на канадската сангвинария. Това също може да се намери в билковите аптеки. Корен от лапът бихте могли да си добиете и сами, въпреки че много трудно се добива, защото е дълъг и лапът е много здраво вкоренен. И последното такова растение е багрилна еважива. Тя е доста разпространена всъщност. След всеки слайд съм сложила картинки от растенията, които са взети от старите ботанически справочници. Тук виждате нещо, което съм правила наскоро и то е комбинация от брош. Броша е оранжевата част, а тази тъмночервена част е багрило от кошенил. Кошенил е една листна въшка, която расте по кактусите и всъщност това е багрило, което не е характерно за нашите земи. Принципно аз не използвам такива, защото смятам, че част от устойчивостта на процеса е да ползвам растенията, които са налични тук. Но това го получих в подарък и разбира се изкуших твърде много да го използвам. Невероятно красиви цветове дава кошенила. Оранжево. Тук отново, ако използваме брош в по-разредено състояние или по-бързо го извадим, пак се получава много красиво оранжево, но освен това цветовете от нар дават много хубав нюанс. Шипките, плодовете от шипки, което е един доста достъпен ресурс, който може да си набавите сами. Листата от смрадлика, аз съм използвала сушени, честно казано подозирам, че и в суров вид, не знам ти дали си използвала смрадлика някога, но предполагам, че пак ще даде същия оранжев нюанс. Следващото едно цвет е турта, което е налично по градинките във всички градове, част от парковото озеленяване. А това, което виждате на картинката е една копринена риза, която е бладисана с люспи от жълт лук, с добавен зелен камък. Ето е туртата на първата картинка, тя се казва още тагети с това цвете. След това е шипката и после нара. Розовото, тук имаме в единия буркан розово, сумак. Честно казвам, не съм сигурна дали не е с сумак или сумак.
Така се нарича подправката, а самото растение се нарича дебилен шмак. Друг източник на много приятно, така по-скоро сьомга розово с оранжеви нюанси е авокадото и растението винобой, което обаче според мен изисква някаква по-специфична подготовка, защото при моите опити много лесно се изпира цвета. Жълтото се добива в много варианти и по много лесен начин. Златната пръчица е традиционно багрил за жълто. С кафе може да добиете така доста приятни златисти нюанси и също жълт кантарион, който има в огромни количества в България, както и кори от плодовете на маклура. Маклурата не е българско дърво, обаче също се използва в парковото озеленяване. В София го има на доста места. Плодовете му приличат на големи тенис топки. Те са всъщност с размера на портокали, но са зелени и с доста така силна текстура на кората, може би се сещате. Ето тук златната пръчица, кафето и жълтия кантарион. Това, което виждате на снимката, такъв един студен жълто-зелен цвят, съм постигнала с плодовете на японска акация. Това е също едно дърво, което е много разпространено по парковете в големите градове. И плодовете му приличат на грахови шушулки. Другия вариант за този цвят е вратига. Едно цвете, което го има много по селските дворове. Сега, зелено, както вече казах, моите опити с бъс в Балчик, където водата е много твърда, доведоха до синьо-зелени нюанси, но всичките опити, които съм направила с меката вода в София, водят до розово-лилаво. Едно растение, което гарантирано дава много ярък зелен цвят, е зърниката. Тя е била използвана за правенето на акварелната зелена боя. И това, което виждате на снимката, е кана. Ние имаме тук в единия буркан, само че тази кана очевидно пак е расла на северния склон, защото точно тази си я бях купила от Истанбул, от пазара на подправките и продавача ми я нарече иранска кана. Тя всъщност даде без особени усилия този студен, зелен, много красив цвят и много различен от това, което ще получим ние тук. Ето бъс. Всъщност това, което не казах е, че почти всички от семейство папратови също са източник на зелен цвят. Стандартно каната, която си купувам от тук, от женския пазар, води до това кафеникаво или зеленикаво кафяво или кафеникаво зелено. За да го позеленя повече, обикновено добавям син камък и друго растение, което дава същия резултат е ревена. Да са едни червени дръжки, ако се сещате. Бледо-зелено се постига с коприва, листа от лапът или с брашлян, като брашляна от тези отровни растения, така че, както казах, не използвайте едни и същи съдове за багрене и за готвене. Ето ги. Една от най-големите ми изненади в кариерата ми на естествен бояджия бяха маковете. Някакси бях убедена, че това ще доведе до някакъв впечатляващ червен резултат, така че в едно ранно лято накарах цяла тумба приятели да слязат от колите и да събират макове в едно поле. И изненадата беше огромна. И това, което виждате на снимката, е резултата от боядисването с червените цветове на мака. Едно много прелесно лилаво. Друго, с което съм постигала лилаво, е сушени плодове от арония. Предполагам, че суровите ще дадат още по-силен резултат. Ето ги. Черният чай е едно много прекрасно багрил. Всъщност всички растения, които имат високо съдържание на танини, какъвто е черният чай, нямат нужда от фиксиране. Тоест танина играе тук ролята на фиксатор. С черния чай се постигат много красиви телесни нюанси. Този, който имаме тук в буркана, е някакъв кенийски черен чай. От етикета не може... Цейлонски, извинявайте, не цейлонски. И всъщност той дава
много по-тъмни нюанси от това, което обичайно получавам с черния чай. Но черния чай, също другото му голямо предимство е, че багри изключително равномерно и не оставя петна. Сивото, което аз съм получавала, е с плодове от махония. Махонията е много разпространено хръстовидно растение пак в парковете и градинките. Другия вариант да получите сиво или дори черно е много от растенията, които дават жълти нюанси с добавяне на зелен камък. Se постига същия този резултат. Ето е махонията. Сега синьото е една такава доста тегава територия. В световен мащаб синьото се постига с индиго. В България няма индиго, трябва да се внася, така че аз съм се отказала от това. В Европа синьото се е постигало с това растение, което се казва багрилна сърпица или синилна трева. Има различни имена на български език. Но тук с колежката Незабравка Недялкова сме си говорили, че никога не сме успели да го намерим в природата това растение. То също така изисква процес на ферментация, също като индиговото багрило. И ако обърнете внимание, в българския национален костюм синьото почти изцяло отсъства, тъй като е много трудно за добиване от нещо, което го има по нашите земи. Иначе изглежда ето така. Доста така изглежда и броша, така че не са много лесни за разпознаване. Много красиво кафява се получава от зелената обвивка на ореха. Ето тази външната част. Съдържа много йод и всъщност трябва да бладисвате с ръкавици, че цапа много. Докато разглеждах книгата на Мария Велева с рецептите, ми направи много силно впечатление, че неща, за които съм сигурна, че боядисват, защото са правили петна по дрехите ми като дете, примерно, отсъстват напълно в тази книга, докато в един момент не осъзнах, че има и такива чисто битови практически причини за това и те са, че нищо, което става за ядене в българския костюм не е било ползвано за багрене. И все пак тук съм написала едни такива доста лесно достъпни материали. Оранжево може да добиете с моркови. Бихте могли да използвате обелките от морковите, така че може да е съвсем устойчив процеса. Червени чушки. Синьо. Червеното зеле светло червено зеле е индикатор, предполагам, че си спомняте от уроците по химия в училище, т.е. с добавянето на киселина или основа можем да добием от синьо до розово, в зависимост от това какво добавяте. Черния боб, вече ви споменах за него, че трябва да не се вари. Жълто изключително лесно се постига с куркума, розово с всякакви червени плодове. И също всички плодове, които завършват на бери, боровинки, ягоди, малини, капини и така нататък. Тук искам да ви представя моите учители в естественото багърне. Това са две световно известни жени, които се занимават с това. Индия Флинт, австралийка с латвийски происход, която всъщност е издала една невероятна книга, която страшно много ме запали, много ми помогна. И другата е израелката Айри Думан, една невероятна художничка, която се занимава най-вече с техниката екопринт. Но да, Индия Флинт е майката на екопринта. Екопринта, както ви казах, е тази технология, при която извличаме багрилната мощ на растението и всъщност всичко, което получаваме като десен, са очертания на самите растения. Ето тук няколко неща, които съм правила с тази техника. Това вече ви го показах. Тук съм правила експерименти, в които първо съм бладисала растението с някакъв цвят и след това беше синкавото е с червено зеле, второто е с японска акация и след това съм приложила екопринт техниката. И тук всъщност са резултатите от един workshop, който правихме преди години и това, което виждате по средата са
отпечатъците от черния боб, които се надявам, че ще получим и тук. А пък техниките, които ви показах в началото, се наричат tie-dye, което означава завързвам и боядисвам. Това е техника, която мисля, че най-старите намерени доказателства за използването и са от Китай, но в цяла Азия, в Индия изключително много е популярна, в Индонезия. И всъщност има страшно много и различни начини за вързване и боядисване. Като японците много са категоризирали процеса. Той се нарича шибори в Япония. Има различни шибори техники и тук съм сложила снимка на част от тях. А тук може да видите постигнатия резултат. Мисля, че това беше всичко, което имах да ви казвам. И всъщност сега може да проверим какво се е случило. Ето тук исках да ви покажа моята колекция запаси за зимата. И сега предупреждавам, че времето е малко и температурата е ниска, така че има много голям шанс да се наложи да ме изчакате да ходя до печката. Няма да е навсякъде. Сумака, примерно, е дал много добър резултат. Виждате ли какво силно розово? Здравейте, че тук извинявам се, че се късняхме, може да остане в час. Може, Нали? Колко имаме на теста? Не съм успяла да проверя. Не ги е проверила ли сега? Аз чакайки да дойде втори, за да разбера. Надо ли е? Ще пишем ли го? Пишем. Това е. А сега ме чувате, нали? Да, Яна, извинявай, аз, понеже имаше страничен шум доста и докато оцеля кого да изключа, на кого да изключа микрофона. Мисля, че някой обърка стаята. Зум стаята. Да. Добре. Още малко търпение, за да видим резултата тук. Сега обаче ще го изплакна, тук съм си приготвила. Съжалявам, че не може да видите всичко, което правя, но е много трудно за показване това онлайн. Така, ето първия ни резултат от сумака, изключително изкрящо розово и там, където са били вързвани възлите, се е получил този ефект на размазани раета, който според мен е доста красив. Какво да извадим? Сега ще ги вадя наред. Зеленото. Само, че са съвсем студени вече, така че на някои места съм ги завързала толкова стегнато, че има шанс да отрежа коприната. Все още има много багрилен материал по плата. Обикновено, когато правя дрехи или подготвям материал за дреха, прецеждам
багрилния материал, за да не остават петна. Обаче в случая се опитваме за много кратко време и при полеви условия да го направим, затова съм го оставила целия вътре. Така, всичко изплакна. Ами, не знам дали се вижда добре какво се получи, защото на всичко отгоре органзата е доста тъничка и... Да, виждате ли Вижда кръгчета? се, да, доста добре кръгчето, да. Ами не е много интензивно зелено, но каната е от тези материали, които изискват много висока температура, така че трябваше реално това да го варим на котло на половин час, а не да седи в студен буркан половин час. Така. Да видим какво се получи тук с броша. Супер. Багрилото на броша също се разпада при 100 градуса, така че трябва да поддържате висока температура на около 90 и да не завира водата. Ако искате да е червено, иначе става кафяво. Ето го. Ефекта от триъгълничета. Много симпатичен. Продължаваме нататък. Имам лошо предчувствие за боба. Все пак ще проверим. Един страничен ефект от бладисването с естествени багрила е, че то върви с една такава естествена миризма, която в огромния процент от случаите е доста приятна. За мен лично е доста приятно всъщност дрехата да мирише на чай или на някакви билки. Просто го имайте предвид. Сега махам това, което вързах пред вас. След това ще отворя и бобчета. Да, ето ни го кръгчето първото. Куркумата боядисва и пръстите, и масата, и кухненските плотове, така че трябва много внимателно с нея. Да. Както и очаквах, ефекта от бобчетата е доста миниатюрен, просто изисква топлинна обработка това. Има известни лилави нюанси, просто не са много силни. Лицевата страна. Виждате ли? Аз така като гледам на екрана изглежда просто като отцапано, на живо е по-красиво.
И от последния буркан с чая, който също имаше нужда от по-висока температура. Но пък са получили някакви различни нюанси. Всъщност доста интересна фигура, защото, както ви казах, не можах да го притисна хубаво. Че се залепа, се опитвам да не изпръскам компютъра. Да, виждате ли каква формичка се е получила? Защото е навлязло от страните, които квадрата не е бил защипан, е навлязла боя. Така че това е резултата от нашите днешни експерименти. И горещо вярвам, че може да пробвате и да получите, може би, и по-добър резултат от мен днес. Тук имам едни неща, които са багрени на разни други. Мисля, че това са от последния workshop, който правихме заедно с Незабравка. Ето куркума. Това, ако не се лъжа, беше с боровинки, сумак, още жълти от куркумата. Това е бъз с софийска вода. И тук е по-голямо парче купринен шифон, който е багрен с кана. Всъщност от една абитуренска рокля. И мисля, че това беше всичко, което имам да ви показвам. Много благодаря, Яна. Имаме въпроси в чата. Дали можеш да ги видиш или да ти ги прочета? Така, виждам. Как се стабилизират цветовете? Аз отговорих на този въпрос. Всъщност това, което не казаха, е много важно, че в повечето случаи първо извършвам процеса на стабилизация с калиево-алуминиевия сулфат с типцата. Типца може да си купите онлайн, има я по аптеките, е изключително достъпна. В тенджерата, в която ще багрите, слагате една лъжица с типца и една лъжица оцет и слагате плата да ври половин час или един. Като в най-добрия случай след това оставяте да престои една нощ. Поне да изтине водата с материала вътре. После го изваждате, изпирате и багрите. Голяма част от времените тъкани са с смесени нишки. Как подхождаме към тях? Подхождаме експериментално. Както вече казах, има багрила, които дори изкуствените нишки реагират. Чая е такова багрило и куркумата също. Но много от изкуствените нишки няма да бъдат повлияни от останалите багрила. Презентацията, разбира се, че ще ви я споделя с най-голяма радост. Аз не приемам това, което правя като някаква голяма тайна. Мисля, че това е мисия за мен и да, много ще се радвам, ако опитате да ги направите тези неща. И станете част от устойчивото движение. По-надолу има един въпрос за нетоксичен стабилизатор. Дали става бял от цвет? Каква е разликата с бели и червени? Калиево-алуминиевия сулфат с типцата не е токсичен. Така че можете спокойно да я използвате. Синия и зеления камък те са вредни в смисъл, затова казах, че не трябва да багрите в същата тенджера. Но с типцата абсолютно спокойно. Тя е била използвана в хирургията, в браснарството, така че това категорично е нетоксичен стабилизатор.
Други въпроси има ли? Може да ги зададете и на микрофона или в чата. Или моята колежка, ако има да добави нещо, дето аз съм забравила да кажа. И всъщност мисля, че няма какво да добавя. Искам да кажа, че Яна е моят вдъхновител и всъщност благодарение на първата куприна екопечат, направена от нея, това ме предизвика да се заинтересувам малко повече от този тип работа с тъканите, така че Яна, прекрасна презентация. Аз много харесвам да те слушам, нали, не просто защото сме колеги, ами нещата, начина по който го представяш, мисля, че е много разбираем, много увлекателен и мисля, че беше полезно за всички присъстващи. Аз пък искам да кажа, че Незабравка постигна невероятни неща в областта на багрането и на екопринта и се надявам много скоро да й предстои една изложба, за която може би през Happiness Academy ще ви поканим всички, защото има какво да се види от нейната работа. Мерси, Яна. Супер, чудесно. С радост ще предадем посланието. Ако нямате въпроси, сега просто много накратко ще ви покажа веб страницата на проекта, в рамките на който правим въобще този вебинар и на който всъщност вече може да намерите тази информация, т.е. подобна презентация, съдържаща цялата информация за багренето. Така че споделям екрана. Това е страницата на проекта. Има fable-project.eu. Вие сте виждали, вероятно в анонса на вебинара, който сте видяли, има линк към страницата на проекта. Проектът се разработва, той е вече в своя край, от партньори от 6 европейски държави. Имаме партньори от Италия, от Испания, от Германия, от Гърция и от Унгария. Ето това са трите основни резултата. Целевата група по проекта са хора, които работят с младежи или младежки работници, могат да бъдат учители, социални работници, въобще хора, които работят с младежка аудитория. Проекта цели да създаде иновативни инструменти, които младежките работници да използват в работата си с младежите. И има три основни продукта. Първият се нарича обучителна програма за иновативни практики. Той вече е качен на веб страницата и на български език. Има 4 модула, т.е. 6 модула, извинявайте. Като всеки модул, първият е въведение в формалното и неформалното образование, но ако влезете тук вътре ще видите, за тези, които се интересуват от мода и от бавна мода, всички инструменти или цялата обучителна програма, която е разработена, стъпва на модата, на устойчивата мода и на използването на изкуството в работата с младежи. Така че, примерно тук в първия модул може да видите едни видеа, които са създадени от нашия немски партньор за това как могат да се рециклират текстилни продукти. Или как от тениска или от дънки да си направим чанта, от тениска да си направим това не знам какво е, как да си направим възглавнички и така нататък от вече използвани облекла. Като продължим напред, можем да видим как да използваме изкуство в работата с младежи. Този модул е малко повече фокусиран върху театъра. Минава много набързо, вие можете да си го разгледате, да си видите това, което на вас ви е интересно. Този модул е малко по-дълъг. Има видеа, ще видите допълнителна литература, източници, които са използвани в представянето.
Третия модул е посветен на творческото майсторене, на английски tinkering, което е така, може би нов термин, който няма утвърден превод на български. Ние сме го превели като творческо майсторене. Това е когато разполагаме с някакви материали и творчески седнем и се замислим как да създадем нещо ново от тях. Тук има видеа също посветени на темата. Може би не е необходимо в момента да минавам през всички модули, които вие можете да видите. Другите два резултата, местните хъбове за млади хора и международната мрежа от специалисти в областта на модата и на устойчивата мода, все още не са достъпни на български, но са вече достъпни на английски, така че на веб страницата, така че ще ви ги покажа. Това, което е наречено местни хъбове за млади хора, всъщност е една цялостна методология за работа с млади хора, която отново използва устойчивата мода и изкуството. И всъщност тук в рамките на този наръчник, който може да свалите от този линк на английски язик, ще намерите и темата за багренето с естествени материали. Ето го, Natural Dyeing of Textiles. Тук е описано как може да се направи workshop с младежи, като се използва това естествено багрене. В целия наръчник има повече информация и за други начини да се направят такива workshoпове за младежи, които да се опират или на устойчивата мода, или на изкуствата. Презентацията за това какви бои, какви стабилизатори и как точно правим боядисването, това, което ви интересува, е като анекс на този документ. Намира се в края на документа, линка към нея. Може би не е точно в края. Така или иначе, анекс номер 1 е презентацията. Ние ще я изпратим, ще ви изпратим линка всъщност към презентацията, за да не се мъчите да го търсите, още повече, че в момента българската версия не може да я достъпите през веб страницата. На тези от вас, които са се регистрирали с имейла си през Google формата, ще изпратим линк на имейла. Ако има някой, който е влязал, като е получил линка през нашия вебсайт или през социални медии, съответно и там ще бъде публикуван линк с презентацията. И последното нещо, което искам да ви покажа, това е мрежата от специалисти в областта на бавната мода, на устойчивата мода. В момента има това само една част от нашите участници в тази мрежа. Бихме искали да ви поканим, тези от вас, които имат интерес да се включат. Можете да бъдете представени тук със своя визитка. Давам пример. Така изглеждат визитките на веб страницата. Вие можете да се представите с видео, както примерно Мауриция се е представила, видео качено в YouTube, което можете да ни изпратите заедно с информацията за визитката. Или можете да се представите с текст, който ще бъде оформен по този начин и картинки. Така че, който от вас би искал да се включи в тази мрежа, моля, напишете ни, имате и контактните данни, да ви изпратим формуляра, т.е. да ви изпратим каква информация точно ни трябва, за да можем да ви включим в мрежата. И като цяло
Съвсем накратко, това е нашия проект. Сега искам да ви попитам, има ли някой от вас, който иска да сподели, да се представи или да сподели свой опит в областта на устойчивата мода, свой проект, нещо с което вие се занимавате? Ако нямате микрофон, може да ни напишете в чата също. Никой не сме да се престраши да разкаже. Така като Валя, рефлексия върху това, което чухте и видяхте днес и по темата за... Да, Валя, да. Чувам. аз много се извинявам, имам от самото начало на срещата проблеми с Zoom, нито можах като хората да се включа, нито да видя някои неща. Ту съм на телефон, ту съм на компютър и се извинявам за това, но само искам да кажа, че ми беше изключително приятно да чуя такива интересни информации и неща, които са свързани с ежедневието ни. Принципно темата на този проект е свързана с как да кажа, помощта, която сами на себе си можем да окажем в ежедневния живот и го намирам за много полезен. Другото, което е, благодаря, че ме върнахте към моята младост, защото през 80-те години наистина беше твърде оскъден избора на платове и на всякакви възможности въобще да бъдеш модерен, така че доста често се принуждавахме да си купуваме някакви кройки или да разпориш стара дреха, да наложиш върху някакъв плат и съответно да ушиеш нещо. Освен това бяха много модерни дрехите, които се правиха, защото нямаше от какво друго, от тензух, представете си, който се боядисва по начина, по който вече тази мила млада жена показа. Ставаха наистина красиви дрежките, така че моя опит се състои, принципно имам интерес към всякакви неща, които се правят с ръце, така да кажем. Дали ще е някакъв декупаж, някакви дребни ремонти, дребни поправки на дрехи или шиене на дрехи. Аз съм абсолютен лаик в това отношение, но ми е приятно да се занимавам. Тъй, че мисля, че това е много хубав начин, освен всичко останало, и да се разтовариш сам себе си, защото подобен вид креативна работа поглъща негативната енергия. Така че пожелавам на всички успех, които се занимават с подобни неща, и благодаря още веднъж за поканата за семинара. Много благодаря, Таня. Някой друг, който иска да сподели и за собствен... Аз мисля, че тук има хора, които имат собствен опит в модата и в дизайна. Здравейте, само да си включа камерата, защото така като говоря без да ме виждате, мисля, че е малко тъпо. Здравейте. Аз имам един въпрос към Яна, понеже една част от презентацията беше много интересна и е свързана с вълната и с естествените материали, с които вие работите. Всъщност, вие как си набавяте? Дали директно отивате при някоя баба на село и си взимате вълната? Дали я взимате полуобработена? Нали? Целият този процес не го засегнахте много. Интересно ми стана тази част от презентацията и евентуално мога ли да науча малко повече за този начин на обработка? Говорите за тази Nano-Fields техника, която показахте. Да, точно. Да. Значи, така. Вълна, когато имам нужда от такава неизпредна вълна, продава дядо Янко на женския пазар. Не
не боядисна. Той продава и боядисна, но от него си купувам боядисна. Обаче тази вълна, която той продава и която може да се здобиете от български източници, е доста бодлива. И на практика не е много приятна за носене при такава директна обработка, каквато е нунофилца. Така че за тия дрехи, които тогава правех и не правя от едно известно време, използвах мериносова вълна, която за съжаление трябва да се внася. Но в България има магазини, които продават мериносова вълна, т.е. вече внесена. И да, моя съвет е, ако искате да опитате нещо за тази техника, то да е нещо за носене. Защото реално вълната на дядо Янко също се филцва. Така че ако просто искате да експериментирате с техниката, вземете от неговата. Може да си вземете в цвят, може да си вземете някаква, която после да си обагрите. Но ако искате да си направите нещо, което да носите, примерно шал, по-добре е да си намерите мериносова вълна. А самия процес на филцване е много стар. Това е начинът, по който още някакви древни монголски племена са си правили къщите и е базиран на това, че вълненото влакно се състои от едни малки люспички. И при процеса на триене тези люспички се вбиват една в друга и застават доста плътно и е много трудно да се разделят. Така че техниката е полагате влакната в хоризонтална и вертикална посока, много пъти едни върху други. След това заливате с гореща вода и сапун. Завивате в този найлон с балончетата. Не знам на български как се казва. Не знам. Да. По средата слагате една точилка, увивате найлона около точилката и започвате да търкаляте напред-назад, колкото часове изисква, за да стане процеса. Минимум 2, максимум. Трябва от време на време да развивате и да проверявате какво се е случило, но е много интересно да имате предвид, че се свива. При този процес на филцване вълната се свива страшно много и всъщност аз използвах много този ефект, защото реално аз някъде по средата между тези двете неща слагах коприна, да речем копринен шифон, който е много фин. И там, където шифона се вижда, отдолу има вълна, тя се степва и нагръчква шифона и се получава тази супер интересна текстура. Да, благодаря ви. Техниката е описана, особено ако четете на английски, има страшно много информация. Да. Вече. Мерси много. Благодаря ви аз. Благодаря на Любомира. Друг някой да попита или да каже за свои занимания? Здравейте и от мен, Десислава съм с бебето. Здравейте! Здравейте! Много полезна ми беше лекцията днес. Благодаря ви за което. Аз съм детска учителка и в нашата детска градина използваме българския фолклор и традиции като част от програмната ни система. И също така имаме партньори и фондации, с които работим по проекти, изподеляме принципите на пермакултурния дизайн и опазването на околната среда. Също се интересуваме от всякакви видове педагогики, включително на Монтесори и така нататък. Всичко, което е свързано с устойчивото развитие и опазването на средата. И следващото нещо, с което бихме искали, поне аз бих искала да се занимаваме, багренето с естествени багрила. Сега не знам доколко времето ще позволи да се изчаква, но може би трябва да помисля за организация. Може да се приложат неща за боядисване на яйца, използване на билки. Имаме билкова градина, имаме биоградина с растения, които можем да използваме и да ги обвържем с български народни традиции и обичаи, които правим там. Беше ми полезно, благодаря. Звучи страхотно. Много се радвам. Яна? Да, казах, че звучи страхотно да занимавате децата от такава ранна възраст. Специално с яйцата искам да ви кажа, че са поразителни резултатите. Според мен стават по-красиви с естествени багрила, така че задължително го пробвайте. Само, че... Да, забравих да допълня, че също имали сме проект с пластене на вълна. Правили сме го това нещо. Така че да, занимаваме се доста. С яйцата сигурно не е нужно да се стабилизира нещо, там просто си ги... Не, но е нужно да няма да се получи спазването на традицията или в четвъртък, или в събота, защото трябва да престоят една нощ.
Просто е по-бавен процес и цветовете са по-бледи. Трябваше да се сетя да намеря снимка да ви покажа, но е изключително красиво. Благодаря. Други въпроси или споделяне? Ами много благодаря на всички за участието, много благодаря на Яна за споделянето, прекрасно, както винаги интересно, и се надявам всеки от тук присъстващите да си обагри нещо и евентуално всички тук. Да, отново се надявам, макар че ми се иска да е повече от да се надявам, да вярвам, че ще бъдем малко по-отговорни всеки следващ ден в нашата консумация не само на мода, а на всичко, на енергия, и за да забавим унищожаването на планетата. Благодаря ви, до нови срещи. Ще получите информация на мейла и ще бъде качена на веб страницата. Нашата веб страница, там където е събитието споделено. Чао на всички, лек ден! Чао! Хубав ден и от мен. Хубав ден! Прекрасен ден на всички. Благодаря ви от сърце. Моля, всичко добро!